Извинете, господине, Да. мога да задам един бърз въпрос? Да, абсолютно няма. Имал ли сте бизнес преди или сега? Имам в момента. Страхотно, в коя сфера успях да развиете вашия бизнес? Имам графити агенция, рисуваме стени. Добре, супер, от колко години сте в тази сфера? Рисувам от 15 години, агенцията Вау. от 3-4. Вау, добре, Да. през тези 15 години, коя беше най-голямата трудност при рисуването конкретно? Ами да убедиш клиента, че има нужда от нещо, което всъщност няма нужда. Добре, кой е най-големият риск, който сте поемали? Финансови рискове е постоянно. Трябва да свикнеш, че си винаги с двата крака вътре, обаче свикваш да изплуваш нагоре-надолу, една въртележка е постоянно, но с достатъчно опит се получават нещата. Така е. Кой е най-важният урок, който сте научили за парите през тези години? Защото съм сигурен, че със сигурност сте видели пари. Идват и си отиват, постоянно трябва да мислиш как да ги умножиш, къде да ги инвестираш и клише, но те са като едни малки войничета, отиват работят за тебе, ако ги пуснеш. Добре, така е. И последно, ако можете сега се обърнете към младото поколение предприемачи, какъв съвет бихте им дали? Натискайте, намерете себе си, хванете нещо, което обичате, развийте го много добре и така не търсете шортката, не търсете бързия път, нещата се случват с времето. Добре, благодаря много за отделеното време и Аз ценни благодаря. съвети.